Здравейте, приятели! След като си направих маската с спиролина, мед и една капсула екстракт от гроздови семена, измих лицето, след това използвах козметиката на Чианс Селестиани. Това е емулсията и кремът, който е за всякакъв тип кожа. Задължително сложих и Селестиани слънчезащитен крем с SP фактор 50. Защото дали имаме слънце или имаме облаци, слънчевите лъчи и UV лъчите са там и те могат да увредят нашата кожа. А когато използваме този крем, слънчезащитния крем редовно и при облачно време, и при слънчево време, и през лятото, и през зимата, то тогава ние помагаме на нашата кожа да забави процеса на стареене, да бъде хидратирана, да се намалят бръчките и кафявите петна по кожата. Така че препоръчвам да използвате Селестиания козметиката плюс слънчезащитния крем с SPF фактор 50. Погрижете се за вашата кожа на лицето. Бъдете здрави, щастливи и красиви!